Доротея, на теб как ти изглеждаше? Аз няма да си повтарям с картинка. Марая и с Розен, защото те го казаха много добре. Това, което видяхме нагледно, прилича повече на скандал в градския транспорт, колкото на заседание на парламента. За мен истинския казус е как ще съберем 240 депутата, които ниво, много е паднало нивото в България. И аз ще направя едно, може би абсурдно сравнение с вас, но едно време, ако спомняте моделите 90-те години, всичките хубави жени отиваха на конкурс за красота. И лека по лека, тези сега, ако сравняваме с сега, хубавите, по-хубавите жени, никой не ги пуска да ходят на конкурси за красота и ходят по-грозничките. Готините, кадърни млади хора, които имат успех в начинанието, които се занимават, които са реализирани, нямат нужда да забогатяват чрез политика, те не са изкушени от политика. И най-често, за съжаление, повечето от тях търсят път навън. Да. Само ще те помоля да си отметнеш косата от микрофона. Нека да е по-театрално. Да. Сега надявам се да имаме по-добър звук. Всъщност политиката не е мръсна дума. Мен